Гледате следобедното издание на Студио 3. Аз съм Кристиана Стефанова и съм с вас до 18 часа. Днес в рубриката Свободен прием ще си говорим за личните отношения, прекратяването им, моногамията. Моя гост е психотерапевтът Инна Антонова. Здравей, добре дошла. Замислих се за Антонова, но няма така. Проблем. Кажи сега, възможно ли е наистина човек да бъде моногамен цял живот, да обича цял живот или не баш? Много автори пишат по въпроса, че е възможно. Но се изисква изключително много усилие. Тъй като, изхождайки от модела на брака, в който сме свързани и отдадени за цял живот, който е доста архаичен вече, в този смисъл удължаването на човешкия живот, чисто еволюционно, определя това, че ние имаме повече време да се замисляме на това дали сме щастливи, дали сме доволни и дали това е човека, с който бихме искали да прекараме целия си живот, което звучи много страшно. Представете ли си колко е дълъг един човешки живот? Някакви си там 50, 60, 70 години, в които трябва да бъдем с един партньор. Това е нещо, което плаши младите хора, тъй като брака като основа е измислен като предприятие, в което трябва двама души да се слеят, да създадат едно цяло, творящо цяло, за да имат поколение, за да си помагат в отглеждането на това поколение, да създават едни добри наследници, които да им помагат в съответно домакинската работа. Впоследствие вече имаме една модернизация на света, помагат им и в семейния бизнес, но в един момент хората стават индивидуалисти. Абсолютно нормално. Промяната на отношенията и на социалната среда. Появява се еманципацията. Тук жената казва, аз дали съм достатъчно щастлива, дали този един мъж може да ми даде абсолютно всичко, което аз съм си мечтала да бъда принцесата за бялата рокля на сватбата. И този мой принц, ами не този, който съм си взела. Дали от детството идват тези заблуди? Да. Да, от приказките. Може би защото ние се изграждаме като личности по модела на това, което ни разказват близките, по това, което виждаме. Все пак близките хора, тези, които ни отглеждат. Майки, баби, бащи. Да, и така, но мен се струва, че някакси децата очакват това. Може би един ден, когато имат семейство. Не очакват. Те слушат приказки за Пепеляшка, за спящата красавица, за рицара, който спаси от дамата от високата кула с целувката от 100 годишния сън. Така. Съвременните жени между 20 и 30, 35, вярват ли наистина, че това може да им се случи или по-скоро търсят човек, който да отговаря да е тяхната половинка, било той не под формата на принц? много интересно, защото в момента има смесица, поне по моите наблюдения от практиката, има смесица между романтичната представа за брака и обвързването и моногамията и психологическите бракове. Тогава, когато преценяваме, че този партньор е нашия партньор и искаме да сме с него, но не преценяваме колко време ще искаме да сме с него. Чисто физиологично, влюбването, емоциите, голямата, бурната любов трае между 3 и 4 години. Затова много психолози в световен мащаб вече приемат, че моногамията може да е серийна, но не може да е за цял живот. Може да е да е с един партньор някой, но да е в определен период от време, в който има интерес към него. Защото, ако сте забелязали звездите, никак не са моногамни, което лекичко променя ракурса вече и започваме да мислим върху варианта да променим брачната клетва на нека се обвържим, докато се появи по-приятен и по-привлекателен от теб партньор, примерно, а не докато смъртта ни раздели, защото тя вече не е фактор. Очевидно, можем да преживяваме повече от 25-30 години. Значи, имаме време да сменим партньорите си с такива, каквито ни задоволяват потребностите във всеки етап от израстването от живота ни. И тук вече се получава разминаването между моногамния брак и съответно новите версии на моногамия, които... Много хора имат, и то като че ли повече жени, проблем с това да сложат край на някакви отношения, които не ги правят особено щастливи. Самотата ги плаши, това да не останат сами, дали ще успеят да се справят. Как си обясняваш ти? Неувереност в собствените сили ли е причината за това поведение? Самоувереността е нещо, което не получаваме по рождение. Самоувереността е нещо, което трупаме с времето, ако имаме добър опит, ако харесваме резултатите от труда ни, от развитието ни, от образованието ни. Реализацията на всяка една жена в този еманципиран свят е много трудна, но тук пак срещаме погрешния модел. Не бихме могли да се оправим, ако нямаме
бащата, мъжа, стожера, стълба на семейството и така нататък. Не мисля, ако трябва да бъдем честни, през 50-те години е имало специални домове за жени, които имат извънбрачни деца и това са били психиатрични заведения. Представете ли, само 50 години, добре, не са 50, 64 са, минали от тогава, а ние вече приемаме самотната майка като нормално явление. Жена, която е решила да създаде и отгледа детето си. Да, жените, които са приели модела на пепеляшка и са реализирали мечтата в живота си да бъдат част от брачния съюз, в който да опитат да се слеят, но то не се получава винаги, разбира се, защото всяко танго изисква двама минимум. Така че това е момента, в който те не искат да се разочароват самите себе си. Направили са избора, решили са, че това ще е за цял живот. Била е фантастичната сватба, била е реализираната връзка с мечтания край и до тук. Не е ли по-скоро плащане на данък обществено мнение това поведение? Не мисля, че е само плащане на данък обществено мнение, защото общественото мнение е много променливо. Ние сме социално лицемерни относно изневерите, прекратяването на браковете и всичко останало. Ние казваме, посочваме с пръст някой, който не е свършил нещата така, както трябва. А как трябва? Ако имаме насилие в семейството, ако имаме такива абсолютно недопустими отношения, в които единия доминира и изземва същността на другия. Все пак ние живеем в общество, в което всеки иска да е индивидуалист. Ние се доказваме, образоваме се. Не се женим на по 12 години, само защото някой с голяма нива ни е взел. Все пак имаме някакви устои, опит имаме. Все пак имаме предбрачни връзки, които ни дават някаква почва за сравнение. И в един момент избираме партньор, който считаме за правилен. Защо трябва да слушаме обществото, когато този партньор извън вратата е идеалният съпруг, а вкъщи? Защото въпрос беше за жените, а вкъщи този съпруг си позволява да упражнява физическо и психическо насилие. Не мисля, че тук е проблема, че ние се пазим от тайната. А голямата тайна е, че ние сме нещастни поради някаква причина. Ами може би ако на това обществено мнение му поднесем истината такава, каквато е, то ще бъде неманипулирано от идеалния изглеждащ брак, а от това какво се случва, от реалната информация. Имаме зрител на телефона, нека да го чуем. Здравейте! Здравейте! Заповядайте! Слушам разговора с вашата гостенка и искам да ви попитам следното нещо. Първо ще ви разкажа как живя моята майка с моя баща. Значи имаха 30 годишен брак и преди 10 години баща ми почина. И на моя въпрос след няколко години, дали майка ми била склонна да си потърси нов партньор, мама ми отговори, толкова много любов и спомени имам, че нямам нужда от нов партньор. Т.е. това за мен е една моногамия, която продължава с живота на майка ми. Т.е. когато майка ми умре, ще приключи моногамията на моето семейство. Аз имах изключително фатален брак. Закърмена съм с моногамията и с това, че връзката трябва да е една, любовта е една, семейството е едно. Моя брак обаче беше фатален, приключи след около 6-7 години и сега съм в търсене на следващия партньор, който трябва да е моя партньор. Не се получава и какво правиш в такъв един момент, когато това, което търсиш, не го откриваш, стоиш сам. Съжалявате ли за решението да прекратите този брак? Не ви чух. Дали съжалявате за решението, че сте прекратили този брак? Не, не съжалявам. Човек трябва да е щастлив в брака си. В противен случай страдат много хора. Страдат и двамата партньори, страдат и децата. Вие знаете, че всъщност децата са може би най-големите потърпевши. Човек има право на щастие. Разбира се, но идеята, много хора остават и сами, като че ли алтернативата самота е не толкова привлекателна, колкото в лош брак. Затова попитах и зрителката какво мисли. Да, да. Алтернативата да си сам не съществува. Според мен самотата е решение. Не, тя е избор. Ние правим избора да сме сами, защото нямаме подходящия партньор до себе си, нямаме човека. Зависи каква е целта ни. Дали да бъдем достатъчно индивидуалисти в брака или да се слеем в този брак, в този съюз. В никакъв случай не бива човек да се страхува от неизвестното. Не от самотата, от неизвестното се страхуваме. Ами ако не попадна, тук имаме при разпадането на браковете настъпва една амбивалентност, в която ние казваме
Ами, може би това е по-малкото зло, защото не е достатъчно зле, за да го прекратя, а следващото дали ще е достатъчно добре, за да го започна. И тук вече се забудва... Меривото е зле, което е доста тревожно. Много хора наистина мерят отношенията си с зле. И това, че може и наистина да е по-зле. Може да е по-зле, наистина, ако си пожелаем да е по-зле, то ще стане по-зле. Може би знаем начина да ни е по-зле. Друг е въпроса, какво значи щастие? Защото, четейки изследвания, аз намирам много интересна информация. Каква е дефиницията при разпадането на определен брак, разпадането на един брак? Дефиницията е, и аз искам да съм жив. Нима, ти си мъртъв в момента и как смяташ да започнеш да си жив от утре, примерно. Защо ти се чувстваш мъртъв в този брак при положение, че ти си го създал? Няма как той да бъде отвън наложен. Може би е било момент на слабост, може би не е бил момента, в който си взел крайното решение. Но дали пък трябва да разпаднеш брака или трябва да го рециклираш? Защото изключително много бракове, да не кажа, че процентът е плашещо голям, се разпадат в момента. Те започват. Ентусиазирано, всичко е прекрасно. Ще ми кажеш за границата, в която задължително трябва да се прекрати един брак и в която трябва да поработиш така, че да поне да наистина да си дал всичко от себе си, но още някой на линия да не го караме да чака. Здравейте! Ало! И ми явно не е изчакал. Да, къде е тази граница и доколко човек, когато е в тези брачни отношения, може да прецени време ли е да приключат или трябва да се бори, да ги съживява, да ги рециклира, както ти си изказал? Ами много е трудно да се каже, че има граница определена. Няма правило, както нямаме правило дали как да отглеждаме децата си. Казват световните светила по педагогика и детска психология, казват, направи детето си щастливо. И дете му, моето дете е щастливо, когато рисува, а не когато има компютър. И това е факт. И ако моето дете не е щастливо, като всички останали, как да го направя щастливо по общите критерии? Нали? Има много е тънка границата между това, да, особено на терапевтите ни е много трудно, да кажем, ето тук трябва да спреш и да заявиш ясно себе си и да прекратиш този брак, защото ти вреди. Това е въпрос на усещане и ние, може би, ние аз като терапевт, не мога да кажа, ние аз като терапевт, винаги се опитвам да обясня, че това е човека, с който ти си градил. Не може да имаш някаква история и да не можеш да намериш начин да продължиш. Идеята е, че ако ти все пак си приел идеята за моногамност, ако все пак си тръгнал по този път, ами, окей, извърви го. Няма как да знаеш, когато един ден решиш да имаш дете, няма как да знаеш какъв ще е резултатът, дали ще е русо, синьоко и добре ще го изхвърлиш ли, ако е мъркаво и черноко. Имаме зрител отново на телефона. Здравейте, слушаме ви. Здравейте. Не можем да останем с един партньор за цял живот, защото света е пълен с мъже глупаци, като му казвам. Благодаря. Кратко, точно и ясно. Всъщност, моят въпрос, докато те слушах, който се роди в главата ми, е не е ли проблемът на очакванията, този, който след това разпада, се превръща в причина за разпад на брака? Да, проблемът е в очакванията. Този проблем с очакванията го има навсякъде. Очакваме да влезем в магазина, да видим някаква стока, тя пък не е точно такава и всичко останало. Ежедневно ние се разочароваме в собствените си очаквания. Но ако един партньор е добре подбран, ако сме помислили мъничко преди да впуснем отсрещния в нашето приключение, защото говорим си едностранно, кога единият да прекрати брака, а дали е двустранен процес? Все пак, според мен, щом решението е взето от двамата брака да започне, би трябвало решението да бъде взето от двамата брака. Много често жените взимат това решение. Напротив, жените, според мен, поне в моята практика, жените са тези, които се борят изключително много да запазят брака си. Не, идеята ми беше, че жените са тези, които настояват за брака, нали? Натискат по някакъв начин мъжете. Да, това е реализирано. Ако нещата не останат дъртъм начало. Да, ако от самото начало нещата не са равнопоставени, след това не мога да си представя, че и двамата наравно ще се борят за този брак, който мъжът не е искал в повечето случаи. Така е, мъжът не го е искал и е насилствен, но все пак той е казал ли е да? Не казваме, да. Извинявам се много, но нека да се научим да поемаме
последствията от собствените си действия и тогава да кажем дали очакванията са ни виновни. Защото ние не можем да имаме очаквания, ако не знаем какви са последствията от действията ни. Тогава влизаме в една категория, която подлежи на контрол и то, нали, трябва да бъде наблюдаван този човек, трябва да бъде контролиран, трябва да има някой, който да отговаря за неговите действия, ако той не е способен да носи само отговорността си. В нашето общество ние не сме способни да понесем отговорност за действията си. Точно за това се получава: аз бях насилен да сключа брак. Как? Аз като гледам снимките, не виждам насилие. Никой не те е вързал, никой не те е завел там и не те е бил да кажеш да. Няма насилие. Спора на този въпрос. Ако попитаме мъжката част от нашите зрители, съм сигурна, че ще чуем доста интересни истории. Така, но в крайна сметка, от твоята практика не са ли именно жените тези, които се борят повече, опитвайки се да съхранят брака, мъжете като че ли по-често намират странични пътища, по които да тръгнат? Идеята за моногамията и докато смъртта ни раздели, отива на кино. Така е. По принцип, жените се борят, защото чисто еволюционно жената е майката. Тя е началото. Тя трябва да създаде дома, тя трябва да създаде уюта, тя трябва да осигури продължаването на поколението. Бащата е инструмент. Той е лесно, за съжаление, е лесно сменяемата част от семейството. Защото има една теория, която аз съм чувала от по-възрастните жени, които казват, бащата обиква детето, когато го види за пръв път или никога. Има бащи, които никога не обичат децата. Психологически. Това е точно така, наистина. Гледам точно на психологията, това е точно така. Има бащи, които по никакъв начин не стават бащи. Те са братя на децата си, батковци и съответно има и други аномалии, разбира се, които... но това са близко до нормата състояние, в което мъжът по никакъв начин той не може да приеме инстинкта, който майката има. Той може да съчувства, може да е съпричастен на цялата грижа за децата, но по никакъв начин мъжът не може да стане майка. Все пак имаме тук една генетична връзка, която би трябвало да се отрази и при бащите. Не мисля, че те взимат лесно решението и не мисля, че са толкова повърхностни, а жените настояват за брак основно, защото според мен икономическият фактор е основен. Да? Икономически, аз бих казала емоционалния. Не мисля. Нуждата от сигурност, от това да... ли търсят жените в брака? Ами така ми се струва на мен. Аз не мисля, че можеш да намериш сигурност в нещо в наше време. Със сигурност, но утопичната идея от детството Утопичната идея от детството, да. Табеляшка да остарее с Лопринс. Това е за моногамната връзка, това е идилията. Но дали го постигаме по този начин, при положение, че не искаме да сме ясно изразени индивидуалисти, искаме да сме еманципирани, искаме да знаем какво се случва всеки един момент от живота ни, да даваме мнение, да определяме правила. Къде тогава е връзката между утопията и идеята за моногамната? Нека да питаме зрителят, който на линия. Здравейте. Ало. Заповядайте, слушаме ви. Добре, отново нямаме зрител. Знам, че в личните отношения няма правила за щастие, няма и рецепта, която ти можеш да напишеш на човека, който има нужда от помощ, но все пак, когато отношенията са разклатени, брачната връзка не е толкова стабилна, какво може и какво трябва да направи всеки един от двамата, ако все пак са настроени на една вълна, да се опитат да съхранят този брак? Не е задължително и двамата да са на едно мнение, както при началото на брака могат и двамата да са на различно мнение в този етап от брака. Всеки едни отношения циклично стигат до разрив. На определен период от време ние изчерпваме отношенията си. Рано или късно се получава момент на тишина, го наричам аз, защото тогава може би имаме нужда да си помълчим заедно или по-отделно. Може би има един момент, в който трябва да си дадем време, да поемем въздух и да си направим равносметка, да напишем новите правила за новата ни връзка. Не е задължително да сменим партньора, за да подновим връзката си. Ако ние се научим да обмисляме причините да се стигне до този момент, в който са разклатени отношенията, може би бихме убедили и партньор, който е на мнение, че трябва да прекратим връзката, да продължим. Защото ние сме склонни да изразяваме негодованието си от всичко, което се случва от среща. Ние виждаме със собствените си очи недостатъците на отсрещния. А дали виждаме ние какво му причиняваме и как неговите недостатъци в повечето случаи са резултат от нашето поведение?
се нагласи, той се опитва да оцелява в тази връзка. И ние го убеждаваме, че той е лошия. Да, добре, той е лошия. Но защо той реагира по лошия начин? Тук вече е друг въпрос е дали искаме да си признаем, че ние сме част от връзката. Защото е много лесно да сочим с пръст от срещната страна и да казваме, ти не правиш това, ти не ме задоволяваш, ти не ме правиш щастлив и аз искам да те сменя. С кого? С някой, който ще ни прави по-щастлив. Така ли? А дали повечето жени, между другото, и мъже се замислят, че имат едни и същи проблеми в живота си, във връзките си? Какво имаш предвид? Че всичко се повтаря във връзките ни. Ние повтаряме, ние сме едни и същи. Съответно, стигаме до един точно това беше моят въпрос. Смяташ ли, че хората се променят? Особено на една по-зряла възраст е много, много сложно да промениш черти от характера си. Да бъдеш такъв, какъвто партньорът от среща иска от теб да бъдеш. Можеш да се научиш, но дали трябва да подлежим на дресировка? Защото компромисите, които правим, за да сме заедно, ние ги правим цял живот компромис. Ние правим компромис с абсолютно всичко около нас. В един момент съзряването ни кара да ставаме все по-компромисни. Ако това наричаме промяна, да, човек се променя. Човек се адаптира. Но защо тогава да не адаптираме и отношенията си един към друг? Защо? При положение, че сме се научили да си правим компромиси взаимно, няма как без компромиси да върви. Казват хората, ами аз с него в началото така се разбирах безпроблемно. Да, нормално е, когато химията бушува, отсрещния да се съгласява с всичко. Обаче в един момент идва прагматичната част от отношенията. Това, когато трябва да се вземат големите решения. И ни изпадаме в една военна обстановка. Всеки е на различно мнение. Какво правим тогава? Ние не сядаме да погледнем какво сме свършили до този момент и на къде вървим, ние продължаваме да ескалираме напрежението. Основният ключ към съхраняване на брака, разговорите ли е? Ти каза, че понякога хората си мълчат заедно. Аз лично намирам чар и в това. Абсолютно, смятам, че трябва да можеш да си мълчиш с този, с който можеш и да не спираш да си говориш. Но именно за съхраняването на брака, разговори ли е ключът към успеха? Разговорите, но не на всякакви теми безмислици. Може би откровените разговори, може би откритите отношения. Ако ние сме тръгнали да се сливаме в една брачна институция, това означава, че ние трябва да сме безкрайно откровени с отсрещната страна. Какъв е проблема да се преберем вкъщи и да кажем, нещо според мен не е наред в нашата връзка напоследък, защото знаеш ли, че ми харесва да флиртувам с еди кой си колега, което веднага би дигнало флагчето на брачния партньор и би казал, охо, аз не карам тази жена да се чувства достатъчно желана и достатъчно добре. Тя може би не се чувства жена и затова се реализира чрез флирт с колегите, магазинерите или каквото и да било. Ето тук обаче брачният партньор не реагира по този начин. Той каза, оли, ти ли като останалите тръгна през просото? Майя ли, ела сега да видиш какво стана. Добре, че ми падна. Сега ми се откри да видиш какво стана. А това не е правилната реакция. Разговорите, когато са в духа на сътрудничество, когато търсим подкрепа от близките и искаме да се реализира, да се възобновят отношенията, или да запазим отношенията, които харесваме, ако не са се провалили, би трябвало да сме откровени без никаква нотка на конфликт. Не трябва да използваме. Имам случаи в моята практика, когато от дългогодишен брак извода е, че съпругата е приятел на съпругът, но тя му няма доверие и не споделя с него, защото той използва нейните думи срещу нея винаги, когато има търкания. Къде тогава е партньорството? Тема с продължение, Ина. Благодаря ти много за това, че беше при нас. Ина Антонова, психотерапевта за моногамията и поддържането на брака. Сега отново се пренасяме мисловно в Мексико и Деси Жаблянова, която ни показва кулинарни изкушения от Южна Америка. Деси, здравей! Ето, че отново се включваме тук от този мексикански ресторант и ще се пренесем в тяхната вкусна люта, пикантна, екзотична кухня. Както виждате, вече се подготвя следващото ястие. Какво ще бъде то обаче? Това е въпросът. Сега ще ви представя още едно типично мексиканско ястие. Още по-вкусно, дори от буритото. Става въпрос за кесадия. Прави се отново с тортия питка. Кажем, че тази
напитка, типична, характерна за тях и е предимно направена от царевица. Да, малко по-различна от питката за буритото, тъй като в основата има и домати, което прави доста, което прави малко по-вкусна за мен, но като цяло е малко по-различна от другата питка. Така, киседията се прави на скарата, съдържа по-малко продукти, отколкото буритото. Слага се кашкавал или зависи от избора. Може кашкавал, може чедър, може и двете. По принцип кашкавал е основна съставка, тъй като той всъщност сглобява кеседията, така да се каже. Всъщност той играе ролята на лепило, образно казано. Естествено дава много хубав вкус. Скарата не трябва да е много затоплена, тъй като не искаме нашата кеседия да избори. Трябва да подредим равномерно кашкавала. Като задължително трябва да има достатъчно кашкавал по краищата. Сега ще ви представя кесадия с пилешко месо. Пилешко месо също е едно от месата характерни за мексиканската кухня, заедно с свинското и, както вече разбрахме, телешкото и телешката кайма. Общо взето, мексиканците в последно време доста обичат да си хапват месо. Мексиканците наваксват за прадалите си. Да. Повече са яли зеленчуци. Така, след като сме сложили кашкавала, взимаме пилето, което е нарязано на малки парченца, за да може да има по-добър вкус, т.е. да има във всяка хапка. Нареждаме пилето. На този етап не прилича на пица. Ами да, на външен вид може би леко прилича, но няма нищо общо. Добре, предното ястие носиш името на магаре. Това има ли пак някаква асоциация? Откъде идва касадия? Знаем ли? Ами всъщност не, името не е чак толкова популярно с някаква история, както буритото, но всъщност идва от испански език отново. Така че можем само да гадаем. Може би е свързано с конкистадорите, които са... са нахули и са оставили трайни следи дори в тяхната мексиканска кухня. И в тяхното кулинарно наследство. Да, точно така. Така, сега вече е време за тяхната и нашата любима царевица, разбира се. Задължително трябва да има царевица. Пак така, равномерно. Пак така, да, трябва да има вкус, еднакъв вкус за всяка хапка, да има от всичко. Така, и накрая завършваме с сос. Специален бял сос. Какво е ставен? Майонеза? Ами предимно майонеза, сметана, малко чесън, малко сол и босилек. Така, и накрая захлупваме и общо взето приликите с пицата приключват до тук. Един вид хем ще се задуши, точно хем ще така. Се изпече. Точно така. Разбира се, трябва да наблюдаваме, не трябва да изгаря. По принцип не е задължително да е чак толкова... Въпрос на вкус е дали да бъде по-препечена или не чак толкова. Това е въпрос. Хубава и в двата случая. Дали ще хрупка или не, няма абсолютно никакво значение, защото се получава нещо много вкусно. По принцип, интересно е, че кеседията може да се направи дори на тиган, което е... доста може да улесни домакините, тъй като не всеки има разполага с кара от дома, а и знаем, че от дома не е много лесно да се работи с кара, мирише лошо и така нататък. Може да се направи на тиган с малко мазнина. Другото, трябва да мали малко с карата, защото е силна. Другото интересно е, че както и при буритото, при кеседията също може да се импровизира доста. Тоест, като изключим основната съставка кашкавал и царевица, вече може да се сложи кой каквото желая. Може да направите с риба, с всякакъв вид месо, също така може да бъде вегетарианска. Нашата вегетарианска кеседия е с кашкавал, сирене и сос песто. Да, тук не виждаме обаче нищо люто, което ми изумява. Ами, по принцип, лютото се добавя, т.е. кеседията се предлага с... сметанов сос и лют сос допълнително. Тоест, след като кеседията е готова и вече на парченца, хората сами си избират сос, който най-често е лют и всъщност топят парченцата и я ядат. Имайки предвид, че мексиканците без никакъв проблем закусват боб, което за нас е малко странно. Тази кеседия кога я ядат? Ами по принцип, по всяко време на деня. Могат да я хапват на обяд, могат да я ядат вечер, съвсем... по всяко време, т.е. когато обичаш нещо, можеш да го ядеш по абсолютно всяко време на деня. Няма значение, сутрин, обед, вечер. Абсолютно. Така е вкусно.
Този сос добавяме, не го добавяме, само него го видяхме. Всъщност си разказахме, че един да. Можем ли да си го направим вкъщи? Абсолютно без никакъв проблем. Сосът е на доматена основа, с чушки, с доста подправки. Естествено трябва да има нещо люто, чили или някакъв друг вид чушки. Съвсем достъпно, съвсем лесно може да бъде направено дома. Мексиканската кухня има много такива характерни за тях хлебчета, които са в основата. Какви други интересни такива храни има? Само да обърнем кесадията и ще ви обясня. Това също е интересно. Става ето по този начин. Изглежда страхотно, нали така? И наистина е много вкусно. По принцип, най-характерното са точно тортия хлебчетата, но... И начосите също са характерни? Начосите, да. Начосите са много популярни с цяла Северна Америка, не само в Мексико. Те се предлагат както като съставка към някои ястия, като примерно, както ние показахме в нашето бурито. Могат да бъдат приготвени самостоятелно. Има рецепти, когато начоса се запича с кашкавал, чушки халапиньос, маслини, домати. И общо взето се прави една смес и се запича заедно с нея. Може да се прибави месо от някакъв вид, предимно най-често е пилешко и така нататък. И се предлага също с сос гуакамоле или сос салца, който е плют. И общо взето. А можем ли го сложим в... невредните храни, защото на мен ми прилича на така наречения чипс ми прилича. Ами по принцип той също се прави от тортия, т.е. Или от царевица. Ами от царевично брашно. Царевично брашно. Да, тортията по принцип се прави или от царевично, или от пшенично брашно. Предимно е царевичното, както вече разбрахме, те обичат, обожават царевица. И пържи ли се или се пече? Ами по принцип се пържи. По принцип се пържи, но не е чак толкова вреден и със сигурност е по-малко вреден от чипса. Нашата кесадия е готова, така че може да я извадим. Разбира се, ще ни трябва една кутия, където да я разположим. И сега? Използваме тази голяма лопата, която освен също крадци, помага и приготвянето ни. Много хитро. Надявам се, уважаеми зрители, да ползвате такива лопати вкъщи само за готвене. Само за готвене на вкус. Разбира се, сега я нарязваме. Вече предполагам усещате аромата, който се разнася от кесадията. Тази ги предполагам стига за няколко души. За един човек едва ли ще успее да се справи с... Ами зависи колко амбициозен е човека, но като цяло двама души могат да се наедат спокойно. Наистина е много вкусно. Ето може малко да разгърнем, за да покажем всъщност какво имаме вътре. Страхотна, много е топло, иначе аз бих опитала. Страхотна смесица, кашкавала се разтапя и се вплита страхотно с царевицата и месото. И общо взето получаваме едно страхотно ястие, един страхотен микс. Типично мексикански. Но абсолютно приложим и харесвам навсякъде в Европа и не само. Добре, аз искам да опитам първо това, за да го покажем на нашите зрители. Не само как изглежда визуално, а и как е на вкус. Не е много интересно да ядеш в ефир, ама вие през това време може да ми разкажете друго нещо любопитно именно за мексиканската кухня и техния боб. Той между другото е по-различен от нашия сорт и като цяло. Ами, по принцип да, боба им е малко по-различен от нашия. Трябва да е сорт е такъв, че да може лесно да се пасира, лесно да става на пастата, тъй като най-често, като съставката на буритото, т.е. като съставка на буритото, боба се предлага в пастообразен вид. Интересно за мексиканската храна е, че се развива навсякъде вече, добива доста широка популярност, тъй като преди няколко години едва ли много хора в България са чували за мексиканска, т.е. са опитвали мексиканска храна и не е било достъпно. Но в момента тя е изключително популярна не само из цяла Северна Америка, а вече и в Европа. Не случайно в щатите, да речем, мексиканска храна и по-конкретно бурито и кесадията вече съвсем достойно заместват и се борят с храни като бургерите и хот-доците и се намесват като любима храна дори на американците, което
Знаете, че те са доста големи любители на храната. И това си е признание за мексиканската кухня. Щом те се оценили, значи наистина е вкусно. Там има и много мексиканци. Искам да ви кажа, че това наистина съчетание за мен непонятно от бобо рис и други неща, и лютичко, и кайма. На пръв поглед не бих го хапнала, но на вкус е уникално. Много е вкусно, трябва си да опитате. Сега ние ще опитаме и това, но да не го правим така в ефир, да дразним нашите колеги. Освен да ви кажем, че днес ви представихме една вкусна мексиканска кухня и с тази вкусна кесадия. Ви казваме от тук. Довиждане, колеги, приятна работа! Деси, благодарим ти. Деси Жеблянова на живо от мексикански ресторант за тази пикантна кухня. В следващите минути ще си говорим на една много сериозна тема, темата за осиновяванията. Безспорно, призванието на всеки един човек е да бъде родител, а когато това не се случва по естественият начин, една безкрайно благородна алтернатива е осиновяването. Утре в София ще се проведе национален информационен ден за осиновяването, а днес в студио 3 обръщаме внимание на тази тема. Мой гост е Росица Иванова, юрист от Българска асоциация осиновители и осиновени. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Разкажете повече за утрешния ден, за този информационен ден, който организирате. Трябва да кажа, че за пръв път се организира такова събитие съвместно с Национална мрежа за децата и в рамките на проект, който е финансиран от фондация Лолей и в който ние участваме като изпълнители. За пръв път ще имат възможност осиновителите, осиновените и кандидат-осиновителите, разбира се, да получат информация в 15 града, в различни центрове, които ние сме оповестили на страницата на Българска асоциация осиновени и осиновители. Информация за процедурата за осиновяване, да получат пряка помощ, консултация индивидуална, да се срещнат с други осиновители или кандидат-осиновители с осиновени лица, които са пълнолетни и да споделят свои практики, опит, притеснения, проблеми. Смятаме да направим този ден традиция. Все пак за пръв път се случва и ние сме много радостни от това, че въобще поставяме едно такова начало и се надявам то да бъде успешно. За сега 15 са градовете, в които ще се проведе, включително София. По-нататък се надяваме да се включат и други градове, малки градчета имаме вече. Не само бившите окръжни центрове. Така че се надявам следващата година да имаме възможност да обхванем цялата страна. Трудно ли да се осинови дете в България? И трудно и лесно бих казала, защото няма еднозначен отговор на този въпрос. За някой от кандидат-осиновителите е трудно. И аз бих казала, че по наши наблюдения трудността идва най-напред от неясната тяхна мотивация да бъдат осиновители. Това е посоката, в която смятаме, че трябва да се работи по-усилено, както от самите кандидат-осиновители, така и от институциите или психолозите, които работят с тях. Трудно е и с процедурата за някой от тях, тъй като те самите, когато не са наясно какво точно искат и мотивацията им все още не е съвсем изчистена, се лутат, така изчакват. Но иначе не е трудна процедурата, не е бюрократична. Тя е сходна с процедурата по осиновяване в други европейски държави, съобразена с международното законодателство, което ние сме страна, съобразена и с общностното право. България е член на Европейски съюз, така че в това отношение нашата процедура не се различава съществено от други такива процедури. Кои са първите стъпки, които трябва да предприемат кандидат-осиновителите? Те трябва да се свържат с асоциация като вашата за помощ или могат да поемат осиновяването в собствени ръце и да се борят сами? Напротив, именно в това се състои и улеснението на процедурата, че тя изцяло се движи служебно от компетентните органи. Компетентен орган и заявление за вписване в регистъра на осиновителите се подава в дирекциите за социално подпомагане по постоянен адрес на кандидат-осиновителите. Прави се социално проучване, най-общо казвам процедурата, защото не е възможно тук да я разгледаме в детайли, но общо взето оттам нататък процедурата наистина се движи служебно, включително и до
постановяване на съдебния акт, с който се извършва осиновяването, така че самите осиновители, самите кандидат-осиновители нямат нужда пряко винаги от съдействие в хода на процедурата, но е желателно те да бъдат информирани за нея. Много често при нас идват кандидат-осиновителите, които търсят помощ, да речем, при попълването, подготовката на документите, изискват предварителна информация, какво е необходимо, на какви критерии и условия те трябва да отговарят, за да бъдат вписани в регистъра. Съответно, ние ги придружаваме и с социална, и с правна консултация в хода на процедурата до приключване на осиновяването. А най-важното, според нас, е и след вече приключеното осиновяване да продължи един такъв период на адаптация, на подпомагане и подкрепа. Точно този е периода, който считаме, че не е достатъчно застъпен така в практиката и законодателната уредба би могла да претърпи някакво изменение в тази посока. Самите осиновители вече да бъдат подпомогнати в процеса после на напасване между тях и детето, защото безспорно такъв процес има. Нещата не свършват с постановяването на решението за осиновяване, а тепърва има други въпроси, които те трябва да решат. Безспорно, кандидат-осиновителите трябва да се въоръжат с търпение, но ориентировачно колко време може да отнеме процедурата по осиновяването от подаването на заявление за вписване в регистъра на осиновителите? Всеки случай е различен, индивидуален е и затова не може да се каже някакъв среден период, но има случаи, в които от подаването на заявление за осиновяване, проучването протича около месец, зависи в кой регион, колко е натовареността, все пак и на колегите, които работят в директите, но общо взето 3 до 4 месеца се случва да приключат с решение за осиновяване. И има случаи, в които година, година и половина, може би и повече време да мине, в зависимост и от това в заявлението самите кандидат-осиновители какво вписват като свои желания все пак и съответно дали те се оказват подходящи за осиновяването на деца, които в момента са вписани в регистъра за осиновяване. Как според вас трябва да бъде решен въпросът с тайната за осиновяването и трябва ли осиновените да познават и да имат правото да познават биологичните си родители? Да, това са два въпроса, които вие сте разграничили, за разлика от други, които не успяха да разграничат, че действително позитивно правната уредба на осиновяването, която е в Семейния кодекс, третира не толкова като термин тайната на осиновяване, но тя съществува точно като позитивно правна уредба. И то поради самия факт, че когато се извърши осиновяване, което става със съдебно решение, се издава нов акт за раждане на осиновеното дете, в който акт осиновителите се вписват като биологични родители. Тоест, създава се една фикция за произход. Закона предвижда да се създаде такава фикция за произход, който се доближава максимално до биологичния рожден произход. По тая причина, още със самия акт за раждане и по-късно издаденото въз основа на него удостоверение за раждане, самия законодател въвежда тази тайна на осиновяването. Тя, разбира се, може да бъде нарушена от самите осиновители. Ние подкрепяме такава практика, тъй като считаме от друга страна, че децата трябва да знаят първо факта на осиновяването и това е то именно тайната на осиновяването. Самия факт, че е извършено осиновяване и то да знаят от самите осиновители, не от случайни хора. Случайни хора. Много често те са недобронамерени. Ние до ден днешен не можем да си обясним чисто психологически и човешки, не като специалисти, а като хора. Не можем да си обясним откъде идва тази недобронамереност, жлъч даже, озлобеност към децата, които са осиновени. Много често на тях им се казва по ужасен начин. Кажете ми бързичко, тъй като няма много време и за биологичните родители на детето. За нас би трябвало лицата, и те разполагат с тази възможност по закон, да познават биологичния си произход. Разбира се, това не трябва да става абсолютно и безконтролно. Считаме, че тази сегашната уредба би трябвало да се промени в такава посока либерализиране, но не и съвсем да бъде безконтролно правото на познаване на биологичен произход, защото там се засягат редица интереси, права и законни интереси и на биологични родители. Но те трябва да знаят за мене произхода си. Разбира се, тези, които желаят. Същото право имат и осиновителите. Много често медицински
причини налагат да се потърси и да се предостави информация за биологичния произход и съда подхожда именно по този начин. Благодаря ви много за участието при нас. Случай. Русица Иванова, юрист от Българската асоциация Осиновени и осиновители. Допълнително информация за утрешния ден, на информационен ден за осиновяване, можете да намерите на тяхната интернет страница. Студио 3 продължава след новините. Ето още от темите. Студио 3 остава да видите. Смелост, безразсъдство или импулс за ново начало. Как се започва бизнес в разгара на финансова криза? Кого обича съдбата и какво търсят хората на новото време? В рубриката Лица ще ви срещнем с Ганета Сагова. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.